И здравейте хора, аз съм GreenWardBG и днес ще снимаме на Майнкрафт. Ако се чудите защо този свят, който цъкнах, се казва левел 1000, то е защото съм минал 1000-ния левел. То левнах и аз се чуда. Левнах от Майнкрафт. Айде. Сега ще ми го видите скина с Iron Brawния. Пак ще провали. Ето ми го сина. Тук отдясно. GreenWardBG. От новите скини. Това не ме кефи. Ето с ма кефи. Да включа ли някой друг сервер? Не. От Майнкрафт. Това изхвърля се от Майнкрафт. Тук що работеше за телефона за една секунда. Сега отида от Jurassic Park да погледна нещо и айде. Добре, ще направя нов свят. Сега ако не ме пусне, просто... Ето. Супер, пуснаме. 3 часа мъчене. Ох. Мани се. Пази се, селянин. Я! О! Тук имаме много красота. Голд кирка няма да си правя. Защото голд кирката е смота. Трябва ми 3. Сега ще живея в ета къщичка. Моята къщичка. Бам, бам, бам. Са, кирка. Кирка! Пазете се. Аз съм зъл. Затова чупа къщите на селяните. През нощта зомбитата да ги отрепат. Шегувам се. Аз забравих крафтинга ми там. Аз този свят го познавам наизуст. Една там. Има още едно село, ама е бая далеч. Аз на Creative едва стигнато. Тук трябва да има. О! Това изгледа дълбоко. Ето тук трябва да има колче. Ихи. Не. Казах най-обърканата Майнкрафт и бях прав. Това е най-обърканата Майнкрафт. О! Ето тук има. Тискайте палци да ме нападне нещо. Оттам.
Ехе. Имам айрон меч, ама дано не трябва да ги използвам. Поне сега. И сега как да се кача там? Сетих се. Ето така. И... Бъгва ми. Днес, ако не знаете, ще хода на Майнкрафт състезание с един от най-добрите ми приятели. А вижте просто е тази пещера колко е дълбока. Това като го видя за първия път, си викам, боже, каква та пропаст бе. Бая дълбокичка за падане на Survival. Трябва да съберем кабалство. Аре, този път няма да унищожам къщите. Ще унищожа това, защото ако падна няма измъкване с такива кирки. Аз веднъж едва се измъкнах с айрон кирка. А па с камена още по-трудно. Много по-трудно. Хора, не си правете златни инструменти. Не че са най-тъпите неща. Готини са, само че се хабат много бързо. И си похабите златото за нищо. По-добре да изхабите златото за... Ето. За ето. Такава ябълка. По-скоро за енчант. Трябва да се направят 8 такива блока от злато. И една ябълка и да оградите с блоковете ябълката. Не. След малко ще направя. Какво? Фак. Аз съм клекнал. Гледайте са какъв паркурист съм. Не съм най-добрия, ама... Чакайте, малко ще читна. Малко ще читна пръст. По-скоро ще копна пръст. Да видите какви паркурумени има. Най-добрият в моя ум. В моите мисли съм най-добър. Иначе изобщо не съм добър паркурист. Чопи. Гледайте са. Паркур. Минах. Аз се кача върху ковачницата. Анабас. Дали ще прескоча? Васил Левски. Лъвски скок. Треснах се. Просто си щупих носа там. Та хора, нищо. Не ви казвам. Кабелстон. Аз взимам за пешка. Аз па за пешка. За печка. Аз па сама. Печка. Са. Поне за айрон кирка ще имам. Я.
Видяхте как го дърпана. Айрон кирка. Имам Iron меч и Iron кирка, бичес. Like да про... Я... Що седнах? Аз пак седнах, клик. В следващия клип ще ви покажа моя сървър. Левел 1000. Да видя колко съм се развил. Имам енчантинг и диамантени глупости. Аре, за този ден. Бързо да обирам неща. Аз път бързо да обирам неща. Бързо да обирам вълната и търся. Спасявайте се. Сега не оставам ви вие да си се спасявате, аз си блокирам моята къща. Никой няма да влиза в моята. Извинете, сега ще говоря. Да? Какво? Сега. Ударих си кръг в стола. Стъмва се. Аз толкова ли съм слаб да се удрям на всеки завой. И в Asphalt Nitro, и в Майнкрафт, и в всички игри просто. Бъкна телефона. Та хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, извинете, харесате, оставете под един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме гледате всеки ден. И